Само преди това ми кажи как мина представлението в Ямбол. Блестящо ми, не искам дълго да говорим за представлението в Ямбол. Ямбол е театъра, който ме разкрепости. 84-та година аз ходих там на гастрол и го направих така, че репетирах цял месец с едни прекрасни колеги, като отначало отказах, аз съм госпожа, не, но след това ми беше много-много приятно и когато сложиха афиша в театър София, се побъркаха, защото те въобще не усетиха, че аз репетирам в провинцията. И оттам ми тръгна една поредица от прекрасни срещи с колеги от извън Софийските театри, които са великолепни хора, а представенето в Ямбол с тази сърдечна публика беше нещо невероятно. Аз ти носа две снимки. Едно сладко същество, което се казва Краси Стойчев, се оказа, че ме е снимал на финала, на поклона и докато аз се облека, той ми донесе снимка, която аз ще ти предоставя да покажа. Добре, само да кажа, че това е снимката от Ямбол, която ми каза, че е направена. Това е от Ямбол, която я получих веднага, след това е поклона ми пред вълшебната публика, която имах и казах, че това е Краси Стойчев, който ми донесе и ме трогна. Едно сладко същество, което се казва Краси Стойчев, се оказа, че ме е снимал на финала, на поклона и докато аз се облека, той ми донесе снимка, която аз ще ти предоставя да я покажа. Добре.